Епик Геймър. Да свърши сега. Това е виждам там. Там хубаво виждам. Но няма хода там, защото знам, че има море. Добре, напълнихме се. Виждате ли какво става, господа, как не мърдате? Защото иначе как мръднете и ви взимахме гъл. Защото все пак сте отровени, трябва да се почувате. Дето и в Майнкрафт да се почуваш е невъзможно само да се намеш. Той да се почува героя ви. Само наня, за да стане ден. Той тя е една почивка към 3 секунди. Обви, че е грозен. Добре, тук има много скелети. Чакайте, ще не мога оцеля да е. О, интересно. Ти са го направили нарочно, да не могат да стрелят. Защото сигурно ако строя някаква пътека във въздуха или нещо друго, ще не се борят. Това е много яко. Ама ти да ви кажа, май всички чудовища не могат да владят. Ти не могат да. Сега ще видим. Да, аз мога да си ги бия с кеф на рак. Гледайте, зоните не може да удари. И ако се чуете какво е свърчал ти нагоре, ударима светкавица. И има попали. Добре, кога ще мога да чуя? Добре, Warp Survival, разбирам на Warp Survival да не направим на остров. Ти няма ми трябва да ама... Хубаво ще ми трябва. Не ми се занимава. Ама ай! Ще го убия, защото аз като знам колко много храна има. Спална не беше ли там? О, мъгъ, спал... Аз съм въртил в кръг. Абе, добре, то сос... Мале, много ма боли зъба. Клати ми се един зъб. Не познаете кой е. Той е. И аз не забравях името. Айде се дъвчите на него. То всичките зъби дъвчите, ама той прозвучат тъпо. Добре, какво правя сега тук? Дай да гледам района, аз да не съм на остров тук за. Не, на мен ме интересува, аз тръгвам на там. И толкова. Бе! Ти целият остров са го окупиралите си. Кой да има там вода някъде, не ме интересува, аз искам да преплавам малко да почна да селям. Да го сачим. И тръгвам на там и ако там има също. Не знам. Ама боли зъба. Добре, аз като си стискам зъбите, тогава ме боля, ама за какво ги стискам и аз не знам. Кой я попали от тази гора, бе? Ще мога изгася. Тук може да си превъртите, защото според мен не ми се гледа как тук се мъча да оцелявам. Никога, аз просто вече нямам думи. Какво е това, кажете ми? Мале. Но там на къща може да се взема дърво. Не, то пак са грифа забранени. Чубан. Добре, ти тук ли са взели дърво? Тук няма кит. Warp free нещо. Кредити, команди, евент, парк,